Казвам се Иван Лозанов, от София съм. Случайността ме срещна с най-невероятните музиканти, които съм срещал в живота си, Бразилия Бенд. Тези хора не ги бях чувал до сега, но мисля, че от тук насетне само тях ще слушам. Музиката, която те изпълняват, е толкова автентична, акустиката, която радва ухото, просто ме кара всеки път и все повече и по-често да идвам в Пирот, защото тези хора наистина могат да свирят и да радват слуха на всеки, който ги срещне. Невероятно щастлив съм, че срещам Бразилия Бенд. Тези момчета могат да свирят, слушайте ги. Всеки път, когато можете и където можете. Те свират за нас, за душата ни.